Шевкед. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, уважаема колега от Възраждане, да, права сте. Общинските администрации трябва да бъдат добре финансирани. Работещите в тези администрации трябва да бъдат мотивирани, защото действително общината е най-близо до всеки един гражданин. Отправям реплика към вас, защото преди около час колегата Аталай показа едно писмо относно идеята на Министерството на финансите да централизира всички парични потоци на общините в Република България. И моята реплика към вас е, госпожо, как един кмет, кметски наместник, но кметовете, те са първостепенните разпоредители с кредити, как ще управлява и ще задоволява нуждите на гражданите в своята община, при положение, че Министерството на финансите иска да централизира тези средства и да ги разпределя както министъра пожелае. Това, да ви кажа честно, ми навява едно дежавю, когато един велик министър, който също дойде от Америка, 2009 година, и реши да направи експеримент. Обедини всички приходи в една сметка и все още от 2010, значи все още носиме пораженията, които той, казва се господин Дянков, ако си спомнете, колеги от ГЕРБ, който той нанесе на цялата финансова система. Все още има неравнени сметки на юридически и физически лица. Най-вероятно и този... Благодаря. Привършвам. И този министър на финансите е решил да централизира така нещата, да после да се чудим как да равняваме и да оправяме дупките или изобщо дали ще има пари, които да равняваме. Благодаря. Благодаря, госпожо Шевкед. Трета реплика все пак. Не виждам.